Той е смятан за най-красивия мъж в града си, Джао Цинли, истинска местна звезда. Всъщност той е уважаван заради изключителния си външен вид и е добре познат не само в селото си, но и в някои отдалечени райони на Китай. Да имаш физически черти като неговите е идеално състояние, за което много хора мечтаят. Лицето му има добре очертани контури, очите му са дълбоки и очарователни, а цялостната аура, която излъчва, е наистина завладяваща. Въпреки че може да звучи невероятно, в някои специфични културни контексти критериите за красота се различават от тези в големите градове или международния мейнстрим. На мястото, където живее, Джао Цинли е перфектният модел за мъж в очите на всички. Той привлича вниманието където и да отиде. Много хора го молят за съвет относно съчетаването на стил или поддържането на красотата. Много момичета в селото мечтаят да станат негови партньорки. Въпреки всичко това, той винаги остава сдържан и спокоен. Радва се на признанието, което получава за външния си вид, но не се самодоволства заради това, нито го използва, за да надделява над другите. А вие смятате ли го за привлекателен? Изкажете мнението си в коментарите. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.